приключение се случи в един летен съботен ден. Прогнозата за времето беше за температури около 40 градуса. Затова решихме да отидем високо в планината. Добро утро, ето го шофьорът. Стигнахме вече. В 6 сутринта е още хладно, само кафето е горещо. Страхотно е в Родопите. Така ли? Да, Сянка много ми спи ли? харесва. Мисля, че спи още. Спи още. И още малко Малко остава. почивка и продължаваме към сърцето на Родопите. Не е от тук пътя. Не е ли? Не може да минем от тук, да. Да. Доста май е разбит. Трябва да намерим друг път. Хайде в колата, че няма време. Хайде. По-бързичко. Сянка? Да. Достигнахме до тук. И от сега нататък трябва да намерим начин, нали? Да минем водата. Да. Започваме ли? Ти наспа ли се? Да. Наблизо някъде? До тук трябва да стигнем, така че... Добре. Не. Обаче няма да можем с автомобила вече нататък. Нали? Час не се научи. Трябва да намерим начин да минем язовира, езерото, нали? Да. Имаш и раница. Маги, какво ще кажеш? Супер! Ама трябва да намерим начин. Нали, Сянка? Да отидем навътре в планината. Отивам аз да потърся някаква лодка. Да минем навътре. Къде навътре? Към планината. И къде ще намериш тук пък? Само, чакай, отивам да потърся. Добре, отивай. Пристигаме ли си, Янка? продължават своите игри. Зелени са пак на морето вълните, а пак очите пълни с искри.
Да видим това бунгалци. Еха. О, то доста голямо са. Нали? Да видим и другата страна. Можеше да спре да се върти земята около мен. Щях да галя голи раменете ти, щеше да е само лято, само ден. Аз съм слънце, здравей! Какво ще правиш? За да не изгоря. И след това? Сок. Кажи, искам една биричка. Искам една биричка. Няма сега ни неща. Моля. Шоп. Добре, нищо е сок. На здраве. Че сме на читама. Не си дадам ти на здраве. Това съм дадала. Това нашите бунгалци да видим. Не. До вечера ще спим ли хубаво в него? Не. Да не стане много студено. Но не става. Знаеш, че тук сме на много висока височина надморска. Много, Не. много високо в планината. Почти 2000 метра. Да? Трябва да намерим острова сега. Имало остров на една пещера. Стига си сбита остата. Какво е на остров? Чиствам се. О, изгря слънце отново. Виж, няма да вали. Нали? Цела и 11 минути. Заплестухаха ми ръцете. Какво направи? Заплестухаха ми ръцете ми заплестух. Загряваме на сянка горещ шоколад. Боли вече не. Много ли е ветровито? Не можахме да направим горещ шоколад, нали? Не можах. Що ви сянка? Ще отидем на морето да си натопят ръка. Кое е море? Аз ще те заведа там. Море. Сянка сега гребе. Да. Оправяш ли се? Да. Завивай. Хвани хубаво гътни. И така хвани греблата. Така, давай. Ти не дръжи. Добре. Може, да. Я завърти. Чакай да завърти. Искам да се случи по време на пана вода. Не стига бе таки. Ходите. Обичам по време. Ами да.
пробвала тази. Ще я пробваме тази. Искам да стане. Виша мама, ние плуваме. Да не стане проблем с мен. Искам. Също да изпробваш сега жилетката, така ли? Да. Виж мама как гребе там до онзи бряг. Моля те да падна. Искам. Искам да падна. Бе, няма сега, бе, тати. Като излизаме. Не ми да. Да, ми ти давам, не може сега да се хвърляш, знаеш колко е дълбоко. Не. Много е дълбоко. Ако стане нещо. Сянката похапва баничка. А Сянка, вкусна ли е баничката? След лодките, а? Вкусна ли е? Това се загубила ума и дума. Вкусна Измори ли се на лодката? е водата. А баничката? Вкусна е чашата. Се шегуваш с мен, бе. Вкусна е топачката. Сянка? Отиваме ли за дървата? Да, Да намерим дръвца за огъня, нали? да. Хайде, събирай дръвца за огъня. Ето. Добре, давай. Съчки, дръвца, шишарки. Намалей. Да. И той са супер, давай. Там, където голямата мътна вода целува за с Богом и се прибира у дома. Там, където памукът цъфти през април. Там, където блузът се е родил. Там, където приятел те зареже в беда. Душата остане без любов и сама. Хайде, нареждай ги, Маги, с огънче. Давай, ще успееш. Следващ опит на Маги да запали огън.
Сянка, хубаво ли е това шишче? Живея А? без дата и час. Я? Хапай го. По пътища прашни, Не е зеле. без посока и компас. После не помня къде съм се запил. Мама! Да! Там, където блузът се родил. Там, където блузът се родил. Там, където блузът се родил. Сутринта настъпва с прекрасно време. Закусваме и хайде пак в лодките. Има много места, които можем да разгледаме. Сиянка и тук откри приятелче Райчо. Друго кученце пък влезе в стаята рано сутринта и искаше да се качи в леглото й. Но за съжаление тя още спеше. Хубаво ли е това куче? Това Райчо ли е? Райчо? Копай тръбите, изкърти половината. Така ли бяга? Ще влизате ли с лодките с мама? До острова? Не. Сянка, чао! One misstep, falling in slow. Black moth under the moonlight, where the summer sun retires. Hey, baby, when we've been dancing through fire. It's just one, two step from going down in flames and waltzing round the
circling down a dance hall train. Early morning light shines through stained glass window, outshining neon signs and dives that only we know. The preacher's leading service, and you're singing in the choir. Lead us not into temptation, no more dancing around a fire. It's just 1, 2 step from going down in flames, and waltzing around the ashes in the morning, searching for the spark to blame. Been dancing around a fire. Been dancing around the fire. Been dancing around the fire. Сваляме жилетките. Дай, сваляме ли жилетки? Папи, ще ме почерпиш ли нещо? Какво? Ако има такова, например, ако има например, очи думени за ядене. Аз съм Сияна, на 15 години снимам. Усмихни се, мамо! Чакай да имам и аз една снимка ви теб. Греблата. Айде, греблата. Усмихните се и двамата. Усмихнати сме. Дай, че няма батерия, дай бе. Това имаш тук контакти, може да включа малко. Дай да включа малко да се зареди батериите. Само да... Сянка, заминаваме ли си вече? Да. Отиваме си, ще дойдем отново, нали? Да, ще снимаме острова сега. Да, е този остров, на който беше. Да.